Не, то била съвсем друга. Логично, аз да си подам оставката като лидер на партия. Аз съм инструмента на властта, който разпределя. Копае и вади трупове, шменти, капели. Стига! Ясно е, че цялата система е сбъркана. Спасението за България е нова конституция, за да има нормално образование и здравеопазване. Достоен живот за работещи и пенсионери.